Габи, Дани, как Гала, сте? Добре. Добре. Аз съм още в потрес от видеото, което гледахме малко по-рано. С правенето на равиола с една ръка. Да, мислихме да правим равиоли днеска, но отпаднаха от менюто. Отпаднаха ли? Ще направим, да, ще направим една сьонга по два начина. Едвата ще е на тартар, едната ще е на тартар, другата ще си е на тиган класически. Да. Да, с пюре от моркови и много интересни пуканки от амарант. А, добре. Правила съм си. Много приятно. Е, не мога, човек. Не, де, нищо. Зрителите може би не знаят, защото е елементарно, е много приятно. Аз чаках тук да има. Много хора не знаят, ама. Много хора не знаят. Е, гала. Добре, да прави си, че си изненадва. Не, ама не, малко хора ги знаят наистина. И много хора ги знаят. Добре. Добре, де. И имаме Габи, какво ще бъде? Свежи салати с кюфтенца от Елда. Нали казахме, че трябва да използваме продукта до край. Все пак. Останаха ни от чушките. В самата смес от Елда има орехи, има малко полента. Полента? Да. Вижте ги. Полента ще има. Като в индийски сериал. Така, и за закажеш в една точка. Полента, какво друго, сега ви кълно да виждам. Да, репички, черета и дресинга ни е. Тахан, соев сос, балсамико, зехтин, сол, черен пипер. И малко чесън. Добре, много интересно, нали? Да, да после да пукам пукам. Пукай пукам и ти кажи на зрителите как, става на сух тиган. Значи на сух тиган трябва да е много хубаво загрят, се изсипва много малка част от пуканките и те от амаранта. Те почват да танцуват веднага, да? Те започват буквално да се пържат за секунди. Да. И аз съм си изпукал предварително, ето тук. Да. Те стават, то няма особена промяна, секунди, просто става бял. Да, няма ли от тамарант не изпукан с друг? Имам, да. Ето. Ето. Двата. Да. И тези вече могат да се едат така. И много бързо изгаря, внимавайте, не сте пък. Да. Да. Както на нас не изгоряха сега. Току-що исках да го кажа, исках да дам съвет на зрителите. Да. Но... Ние сме свикали, в принцип, готовните са ни малко по-слаби, но днеска не изненадаха. Да, не съм си включил отдавна. Но днеска готовните просто... Ти сигурно си им забравила вкуса. Да, бях забравила, ще трябва да си направя. Да. Добре, да се върнем към сьомгата в тигана. И кюфтенцата, освен това, се пържат. Да. Тапят се в брашно, пържат се в олио и правим салата. Само пак кажи, какво има в кюфтенцата? Елда, полента и орехи. Сол, черен пипер. Елдата е предварително сварена. Да. Просто е смесена с... Да. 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 Добре. Пържи се брашно, олио и след това става без яйце. Така си ги пържи, само брашно. Да. Добре. Ама само ти кажа, че аз наскоро разбрах за тия пуканки. Така сега ще изненада. Ама лови. Стигате, Габи, тук се обзалагат със светлето непрекъснато, като ме хванат нещо, да не знам. Драскат чертичко. Драскаме в календара, отбелязваме. Толкова много неща не знам, колкото не могат въобще, просто не са попаднали на тях да ми ги извадят от джоба. Гала. Интерес, наистина, този ден имаха някакво състезание, което беше с въпроси и отговори. И не знаех нещо елементарно. Всички други ги знаех, но не знаех, че ванилията е втората най-скъпа подправка в света. Да, след шафрана. Да. Шафрана, да. Не знаех. След това са кардамона, масол. Шафрана знам, разбира се, но не знаех за ванилията. Добре, сега си почваме да си вкусяваме тартара. Имаме много ситно наязани моркови. Това е долната част на сьомгата, където е корема. Там е най-мазната част и е най-крехка. Имаме зелена чушка нарязана. Най-богата на омега. Да. И малко соеви кълнове, които и тях сме ги нарязали. Да, нарязал си ги. Да, и за салатата също, така че тук сме си направили кълнове, използват и в двете неща. Сос чимичури, който ще го използва малко за вкусяване. Чимичурито. Чимичури, чимичанга, както искате да кажа. Чимичурито е сос, който е на билкова основа, предимно ориген и магданоз. Вътре има лимон, кимион, чесън и сушена чушка. По принцип е леко пикантен. Преди е по-пикантен за нас, Крис. Но така. Може, ако искате, да не е пикантен. Чакай, че тук сервираме вече салатката. По вкусия стоя вкусен дресинг, който казахме, че има тахан. След това отгоре ще сложим черките репочки, за да се дадат свежички, да не... Така ли? И красиви, да. Ами! Браво!
Сега ви искам... Прекрасно, сте виртуози. Да. Обаче сега ви искам като пецата. Малко да има и... И сега, да, Гала, аз искам да плейтвам. Да. Да, чуваме да плейтвам, е? Да. Ма ти плейтна вече. Ти плейтна. Добре, аз ще почна. Това ни е пюрето от моркови. Какво има пюрето от моркови, освен моркови? Имаме моркови. Сварени ли? Чили. Да, имаме моркови, чили. Много малко фреш от джинджифил и сметана. Което сме го сварили предварително всичко това нещо. Предварително. Ще е много вкусничко това. Да, да, сега ще покажа един номер. Виж, това ни е хубава салат. Само покажа. Виж, колко е пролетно, да. Красота, чакай малко. Ай, кюфтенцата са в салатката. Да, да, забравя да, да. Тя. Още по-хубава стана. Да. Какво ще ми покажа, Дани? И поливам. Понеже ти покажем всеки път начини как да си украсяваме чиниите, да, и да ги подрежеме. И с една салфетка просто издърпваме по този, по този начин. Ей, че красиво! И да промениме малко нещата. Ей, ми добре. Добре. Почвам да си подрежем и аз моите чиния, защото гледам, че Габи е готова. Което не е окей. Стига, не? Okay. Е, стига, не? Салфетка, майде. Искаш ли? Еми не, защото ще ти развала вече пюрето. Аз ще направя други чиния, искаш ли? Не. Давай, сервирай. Ще изцапаш? Така. Няма се изцапам, но... Да. Ае. Така. Имаме сьомга, имаме тартар от сьомга, имаме малко печено цвекло. Печено цвекло. Много хубава рецепт. Много обичам на Дани печеното цвекло. Много е вкусно. Габи. Защото го вива в едно фолио, слага малко... Какво слагаш? Езехтин малко? Слагаме, да, и балсамико. Да, да. И го изпича така, вместо и варено. И става много по-вкусно. Убива се този аромат, да, който е на пръст и е много, много вкусно. Така. Дълго ли се печеше, Дани? Да, ами пече се около един час. Около един час на 180 градуса. Значи не на много силно, 180 градуса. 180 градуса, около час. То пак зависи, нали, от самото цвекло. Да. Колко е старо и това колко не можем е голямо. Да, отвиваме и да разбираме, опетили сме го или не. Но това по-скоро взимаме средни големина. Но всъщност на цвеклото нищо му няма, дори да не е съвсем, съвсем изпечено. Да, защото може да се влезе за прикиси. И сурово може да се даде. Сурово и сега взимаме си соса чимичури. Еха. Който обяснихме, нали, как чимичанга се прави. Чимичанга. Да. И ще направим от пуканките. Направихме... Предварителните ни пуканки, които сме си направили. Да. Винаги е добре да правим предварителни. Да, да, винаги. Да, ти си ден. Да, стават разбира. Трябва винаги да имаме заготовка. И ще ги поръчваме сьомгата. Върху сьомгата. Ето така един хубав слой, понеже ние нямаме кожа върху сьомгата. Тоест правим и кожичка от пуканки. Точно така. И по този начин я сервираме. Еми, доволна съм от това. Бон апети! Както се казва, и още веднъж бон апети. Аз може да изям едно кихте. Еми, изяш едно. Мога ли аз да изям, докато ви да е една? Може, да. Защото след това тръгвам по света. Едно шестия страхотна на света с гостинка. И страхотни приключения.